Номер 1 Атанас Тодоров от Кравеник, Асен Янков от Кравеник, Валентин Росенов от Седник, Георги Тошков от Гложене, Стефан Митков от Гложене и Бисер Асенов от Тритевен. Това са тези, които се състезават с малкия труп, който е 350 кубически сантиметри. За големия само един коражлия има. Николай Иванов. Ще има и още един. Добре, така, да има конкуренция. Нека да кажем, кончето трябва да измъкне трупа до тази линия, която е насипана тук. Ще се счита, че е успяло, когато задният край на трупа премине през бялата линия. Може да викате, да аплодирате, каквото искате, по някакъв начин да стимулирате участниците. Но много моля тук зад мен дръпнеца, кончетата трябва да влязат в ограждението и е опасно. Горските нямат право да залагали, защото ги знаят писане. Ти си на малкия или на големия? Те всички с много адреналин почват. За големия кандидатства и Михаил Михалев. От това възрази и той. Трябва да го гледайте внимателно. Васко с флагчето. Старт! Състезанието е за време. Не знам дали го окуражавате или го плачете, но старай се. Още до край. Край, браво на кончето. Ето до тук време, той ще върне трупа обратно. Я фарил пашката, да как е. Първото го върне обратно. Тос добър. Ще го убили бързо. Тук са много кончета на трактора. Той е за участие, не за време. Много като тебе, 15 коня. Да ще мога друг. Всяка секунда в това състезание е важна. Номер 1 беше Атанас Маринов от Кравеник с Пол Хари. Номер 2 ще бъде Асен Янков с Бойка и той от Кравеник. Трябва да е мръкнало да видиш какво става. И трактора. Ако искате, откачете трактора. Ма дърпайте и него. И бах толкова леко къде се С резачката, да. Техническата подготовка е доста по-времеемка. Горските ги плашат, горската стража отвънка, те ги плашат или? Те трябва да са отзад да виж как върви конята. Разлай? По специално подбраното трасе, Бойка показва чудеса от храброст. Браво! Ура! Как, гледайте раков. Готови са? Аплодисменти за малката Милара, подкрепете я, има нужда. Ох, миличката. Абе все пак кончета трябва да имат грамажа по линия дървото. Има мъчете повече. Само така. Аплодирайте Милара, браво на кончета, опита са чудесно. Мишо. И сред кончето се казва Мишо. А пък състезателят се казва, който ще бъде в кокпита, Георги Любенов. Отложен. Не, бе. Малко как се покачили на белия кон. Георги Любенов се зарезал предаването и едва да сте покаже така. Но и той конче мъничко. Да, малко ми се без. Който гледа.
Дайте му една прочука да приятелска ракия, малко да се стабилизирате живота. Значи той да пратна по този въпрос. Радо. Кой номер ще го води? 18 номер Георги Дилов. Мишо! Мишо! Иди бъде го стига! Браво, Мишо! Той направо кой към Георгиева. Забравихме, че Стефан и Мартин са на старта. Стефан ще говори, както е. 23 финал. Моята електричката е на чорта, а пълна... Колко пъти ще говори всеки, друг да го води сега? Знам, Стефан, за първи път трябва. Речето полетя, кончето и то. Добър дървар. Тук времената ще бъдат много близки и ще бъдат трудно за съдите. То сме страхотни чудо. Родните дупки някъде вече. Ало. Така, Радославе. Мечо е готов. Давай, Мечо! Давай, Мечо! Маличко мединче си ти. Как е? Бум! Готово. Дами и господа, завърши състезанието с трупа, който тежи 350 кубически сантиметра. Колко тежи, не знам, тук от 4 дена го държат в ръката да бъде повече вода. Да, бе, тук сме на 5 сантимат. Сега да видим какво ще стане с големия. И Мишо тръгва напред. Това е половин кубик, трябва да знае. Браво! Затова ви казах, че подготовката е много важна. Екипа нещо не се справи. Вие го правите както го правите в гората, да се разтоварва на риби. Така ги набрали. Ти не си ги набрали, ти се избегали през Сега да видя толкова... Дарева точно бити голям страх. Готови сме. Айде, толкова за... Хайде сега! Давай! Браво, Мишо! Аплодирайте го! Второ усилие гигантско! Браво, Мишо, браво! Ето, че едно конче полетя високо! Всичко е готово, колкото е готов. Следим флага. Когато сте готови, вдигнете ръка. Много души му давахте старт, да се обърка мисля. Още един път, като се откаже, враче стига. Ами тук имаше едно магар или катър ли беше, дайте го не бе. Дай ли го катърчето, каква прическа има. Каква да бъде. Ами нищо, не го мъчете повече. Дайте да го окоръжим. 30 кила сол. С малко аплодисменти да благодарим на Онасис, че се включи в нашите състезания. Още ли ще го мъчите? Майко... Чакайте, не са го отбързали от трактора, бе. Той влачи и трактора, Абе, не се цели. влачи и трактора. Помощ при такъв зор, виждат ти сили. Аз се навърни да се Ами готови сме, чакаме ръката на състезателя, че е готов. И флага на радио полетит. Абе, не става работа, не момче. Няма, не го мъчи. Айде, стойка, нищо не виждате. За 8 секунди. С малкият труп мина за 8 секунди. Реко ти да се брати ще. А кака? Реко ти не бе. Браво! Давай гората! Целуни го бе, целуни го! Браво! Кой да очаква? Друга група.
Бисер от Петерен с Хон Мечко. Точно ти участва сега в първият кръг. Приведе Иван Крълчев. Мечко получава лично окоръжаване на публиката. Сигурно ще има нужда. Знаеш колко? Вие сега култура не е. Работата е почти готова, Мечо е готов. Става екип. Механиците. Гледайте Радослав, когато сте готови да биете ръка. Дай! Браво на него! Аплодисменти за Мечо! Зоро му, ама не се отказва! Браво!